Над 1,5 милиона българи са напуснали страната ни за последните 15 години, като тази статистика е силно занижена. Това не е просто число, а загуба на изключително ценен ресурс за страната ни. Повечето са хора на зряла възраст, трудоспособни и с образование. Проблемът беше определен в предаването от упор по телевизия СКАТ като кръвен данък заради безумната политика на управляващите. Гост на предаването беше журналистът Георги Костадинов, автор на филма «Испански танц», който детайлно разглежда проблема с българските емигранти в една от европейските страни. В един момент държавата просто ги прокуди. Според теб, целенасочено ли беше това през тези 20 години? Как мислиш ти? Не искам да мисля, че е целенасочено, обаче от това, което се вижда, няма друго обяснение. Страшното е, че емигрантите не искат да се връщат. Те са загубили вяра в българските политици и вяра, че може нещо да се промени. Каква беше причината да емигрирате? Хубавия живот в България. Ако трябва да се сравните тук Испания с България, бихте ли се върнали? Аз не. Мисля, че тези деца някой ден като пораснат няма да имат... Просто няма да имат... Как беше Ганас? Бъдеще да си идат в България. Сега какво работиш? Сега в момента нищо. Кризата се отрази така ли? Да, на всички. Но, независимо от това, предпочита да си тогава в Испания. Да. Защо? И тук ми по-харесва. Имаш повече възможности, докато в България съм била много малко време и по-ми харесва тук. Те се милеят за България. И съм сигурен, че искат всички да се върнат в България. Но не в тази България. Не в тази България, разбираш ли? Тази България опустошиха. И все пак тези хора връщат в държавата, която ги е изоставила, близо 1,5 милиарда евро всяка година под формата на помощи за техни роднини. Филмът «Испански танц» вече ще можете да гледате по телевизия СКАТ.